Здравейте, фенове на канала Twitch Fishing! Днес ще говорим за най-скъпите примамки в света. Пишете отдолу в коментарите колко според вас струва най-скъпата примамка в света. Дали тя е 100 долара, 200 долара или 1 милион долара. Ако за първи път попадате в канала, не забравяйте да се абонирате и да натиснете камбаната. Ако попадате за първи път в канала, натиснете бутона subscribe, ударете камбаната. А вие, които сте доста отдавна, просто ударете по едно лайкче и едно коментарче отдолу, колко според вас е най-скъпата примамка в света. Виждате, тази примамка струва 100 долара. Изключително грозна примамка на първо четене. Наподобява Rapala Original. Ако не сте виждали Rapala Original, това е от първите рапали, които са правени. Това е нещо от сорта на воблеровид с фолио от цигари. Със сигурност не бих дал 100 долара за тази примамка. Rapala е толкова известен бранд, защото Лаури Rapala може би е един от първите измислил воблера и примамката. Той е обикновен рибар, докато лови в някакво езеро риби, просто вижда как хищника гони дребните и най-вече ранени рибки. Оттам му идва идеята да издялка с нож от дърво такава примамка, с която да имитира ранена рибка. И връща се с една лодка риба, така първи ден, втори ден и постепенно се разчува и става това, което е днес. Лаури Rapala създава воблера, мисля, че през 1930 година, което е интересно. Това е горе-долу най-стария воблер, който аз имам. Е, такова е фолиото, ако може да видите. Подобно. Това също е на Rapala. Както виждате, нищо специално. Малко след него се появява и друг хитов производител на воблери, Bagley. Bagley's. Ето го Bagley-а. Какво представлява? Той е бил електротехник и създава уникални примамки за бас. Просто спуква басовете и става толкова известен, че дори се снима с президент в едно интервю. Толкова популярен става в щатите заради неговите примамки. Така. Сега да продължаваме с воблер номер 2. Men's Giganticus. Виждате воблерите. Тези пък изглеждат в AliExpress. Дори има по-красиви воблери от тези. Това може би което е, че са дипдайвери и газят на някаква невероятна дълбочина. Това са воблери за огромни туни, които газят супер надълбоко и да приемем, че заради това са толкова скъпи. Лично аз не бих си взел такъв воблер. Дори и дългови, просто изглеждат, финиша изглежда отвратително в сравнение с сегашните примамки. Така, видяхме позиция 10, видяхме позиция 9, сега ще видим позиция... На позиция 8 е щуката на Lucky Lures Exux. Огромна щука, пак е... Тя струва 134 долара, дължината на щуката е 35 см. Доста добре измислена, вече има доста такива подобни копия за по-малко пари. На седмо място е Hammerhead-а. Това са огромни попери за океански хищници. Виждате го как изглежда Hammerhead-а. Винаги съм се чудил защо тези океански примамки изглеждат така, се едно дете им е лепило очите и... Общо взето не изглежда така толкова красиво, колкото японските пастървови или щукарски примамки. Но все тая, важното е да ловят риби. Ловил съм с такива примамки. Те са... Самия модел е труден за намиране, може би заради това е толкова скъп. И преминаваме към позиция 6. Тук вече имаме наистина красива примамка от Guncraft. Наистина доста добре изглежда. Нещо от сорта на сьомга, дъгова пастърва. 250 долара за 30 см swim bait е huge. Това е била първата S-образна примамка, която се движи S-образно и заради това може би е толкова скъпа, но и самата фирма си е доста по-скъпичка. Представете си, скъсите вобле за 250 долара. Само за съпоставка, 250 долара са близо 430 лева. Е така, да си знаете.
И минаваме на позиция номер 5. Един воблер с доста странно име, но красива изработка. Монте Минаро Кинте Пинтаро. Нещо такова подобно, няма как да го прочита. Предполагам са японски воблери. Направени са седефени. Много добре изглеждащи, $300. Направени са от специално дърво, което е супер леко, но всъщност е и супер здраво. Не е като балск. Ръчно изработени са. Има много български майстори, които правят воблери с седеф и се получават наистина уникално. Все пак не са по 20 см, пастъргови са, но... Само секунда и сега ще ви донеса да видите. Уопси! Ето как изглежда седефения воблер. Не знам дали добре да се личи седефа. Този е правен от Bounty Hunter. От него имам седеф. Трябва да имам още някъде седефчета, но мисля, че... Мисля, че ми е само този, който успявам да намеря като седефен воблер. Уникална изработка. Има финни люспички тук, които не знам дали може да видите. При този приема е $20. И продължаваме към четвърта позиция. Big Melash Swimbait. Това е наистина огромна пак отделна пастърва. Пак уникална изработка, супер як детайл, както виждате, на дъгова пастърва, така наречените американки, както ние им викаме, за скромната сума от $299, което в лева е към 512 кинта, ако искате. 30 см е голяма, няма как да си я купите, трябва да ви я направят по поръчка, това е специалното на тази примамка, иначе е от пластмаса, не от дърво. И на трето място е примамка за $436. Roman Made USA Mother Swimbait. Просто тия swimbaiti направо ги правят някакви свръхцифри. Предполагам, че и тя е нещо от сорта за бас. Те ловят с американците, ловят с такива големи swimbaitове бас. Казва, че това е майката на всички примамки за 740 кинта. Толкова. И личи си по детайла на примамката, че е японска. И ето вече нещо интересно, което може и да се мята по нашите водоеми и би имало успех. Това е клатушка за 1000 лева. Как ви се струва клатушка за 1000 лева? Е, почти цялата е 24 карата злато. Има основа някаква... Има основа сребро. Цялата е покрита с 24 карата злато. Като за хилядарка... Трябва да излагате сериозен метален пол, защото ако ви изядеш тука, със сигурност ще се гмурнете да я потърсите. Все пак тази клатушка струва 1000 лева. Уникално произведение, което едва ли някой би метнал 24 карата. Може би Путин мята с така, като се замисли. 100% Путинови штуки с така примамка. Примамката е хендмейд и е правена в Штатите. Не в Русия, както предполагах. Предположете, моля ви се, преди да ви го покажа, предположете долу в коментарите колко струва примамката, която е на първо място. Ето виждате примамката за първо място. MacDaddy Million Dollar War. Значи това е примамка за 1 милион долара. Първо, нека да обясня, примамката се използва за тролинг. С нея се ловят риби меч, сейлфишове, Black Marlin и общо взето всякакви океански риби на тролинг. Ловил съм с такава примамка. Не с толкова скъпа, де, но самите примамки, които те изглеждат супер грозно, все едно са някаква така... Все едно си купили перука от китайски магазин с едни гумени лентички. Наистина са огромни, някъде е такова нещо представляват. Отвътре са с две яки куки. Хващали сме риба плътноходна такава примамка. Наистина са доста успешни, колкото и да не си вярвах, че тази примамка може да хване риба, защото изглежда потресаващо зле. Е доста успешна и доста се лови на нея. А питате се какво толкова изтрува на тази примамка, че е 1 милион долара. Как така примамка може да струва 1 милион долара? Гадет! Е, сега ще ви покажа. За първи път примамката е показана на изложението на iCast през 2006 година. Тогава представя примамката за 1 милион долара. Примамката е изработена от злато, платина, около 100 диаманта и рубина. И заради това е толкова скъпа,
Днешно време не се знае точно къде се намира тази примамка и кой я е купил, но според едно списание тя е включена в употреба. Представете си този, който е включил в употреба, за какви пари става на въпрос, защото мята е така да се троли примамка за 1 милион долара, като имате предвид, че също рибата меч може да ви скъса, може да ви просто като хване, като се закачи, почва се мята с меча и вероятността да среже лидера е доста голяма. Дори да не го среже, на самия възел, който е плетеното с фурокарбона, той самия възел представлява нещо етко, около 10-20 см е само възела, и пак имитира малка рибка и зарганите, които са с по-големи зъби от нещука и баракудите, незнайно защо целът точно този възел, който е връзката между плетеното и фурокарбона, и понякога преяжда, дори дребни риби могат да преядат сериозен лидер, защото са примерно десетки и мислят възела за рибка и почват да го удрят и прерязват плетеняка с огромните си зъби. Това беше класацията топ 10 на най-скъпите примамки в света. Ако ви е харесала, знаете, ударете по един лайк, ако не сте натиснали subscribe бутона в началото, го натиснете и ще се видим до скоро. Искате ли да гледате още такива подобни класации за риби или не? Това също може да го напишете горе в инфото, което съм сложил въпросче. Ай!